без използване на информационни и комуникационни технологии съвременният бизнес няма как да бъде конкурентоспособен и ефикасен, и от тази гледна точка развитието на IT компаниите, които осигуряват тези технологии, е изключително важно. През миналата година, когато стартирахме проекта, заедно с господин Петров обсъдихме и решихме да го направим този проект, точно защото от гледна точка важността на ИКТ бранша за развитието на обществото като цяло от една страна, от друга страна, че той е един от най-предпочитаните за работа в България и не само в България, и в Европейския съюз, това показват световните статистиките, и в същото време имаме хроничен недостиг на кадри и на едно непрекъснато търсене на кадри от страна на работодателите. Надявам се, че с сериозното проучване, което водим вече втора поредна година с помощта на специализираната компания в HR Audit AAA и със специално разработената методология, ще бъде много полезно на колегите от ИКТ бранша да сварят часовника си, да видят къде са слабите им места и съответно да предприемат необходимите мерки. За самото проучване има известна разлика с миналата година с провеждането. Отново най-голяма тежест има проучването върху ангажираността на служителите, което е всъщност всичко това е разработка на AAA като компания, вече към демографията на изследването. Съотношението мъже и жени не е изненадващо за бранша, като цяло е в тези граници. Сега по-интересното, на всеки слайд от демографията ще ви разказвам и по-малко за мотивацията. Нали? Оказва се, че жените са по-мотивирани в IT бранша. От 18-те показателя, които изследваме, в 16 от тях жените показват по-висока мотивация, включително във водещите. Възрастови групи. Сега, най-много са 26 до 35 години. Технологичен и динамичен е бранша, това е нормално. Има до 21 години също, което е интересно доста хора. Това са практически студенти, които още не са завършили, но вече работят. Всъщност огромната част от извадката е между 20 и 45 години. Много интересно, че се наблюдава с нарастване на възрастта, повишаване на ангажираността. Изключението са тия до 21 години, които всъщност сега започват работа в бранша, ентусиазирани са, мотивирани са да се докажат, но при другите вече с всяка възрастова група има покачване на общата ангажираност. Образователно ниво, отново масовото е бакалавър, има така значителни групи с магистърски степени и с средни специалисти, които отново се казахме обикновено младежи, които не са все още завършили висшето си образование, но вече работят. Това е изключително типично за IT бранша, понеже повечето сте колеги в него, няма смисъл да ви казвам, обикновено от трети курс нататък вече са на работа младежите. Относно мотивацията, тук също най-мотивирани са докторите на науките, т.е. с докторска степен, и отново в другия край най-ниско образованието, т.е. тия, които сега се учат, сега навлизат в работа. Работа в компанията, най-голяма група от 1 до 3 години. По принцип, в IT бранша и преди кризата, и по време на нея, обикновено човек се сменя работа между 4-та и 5-та година. Рядко са случаите, когато остават по-дълго на работа, но когато останат, там вече наистина има доста висока мотивация на тия хора. Най-ниско мотивираната група от 1 до 3 години. Това е интересно. Тези хора проявяват, значи в първата си година са изключително високо мотивирани на новото място, очакват неща, после от 1 до 3 години са с най-ниска мотивация, после с нарастване на стажа в компанията отново се повишава мотивацията. Общ трудов стаж като цяло нещо, което по някакъв начин вече казах, сравнително висок трудов стаж имат, рано започват работа специалисти в IT сектора или от комуникациите. Отново най-продължително работилите и току-що започващи са най-високо мотивирани.
Малко цифри от колегите, които правиха статистическата обработка. Тук може да видите и факторите, които се изследваха. 18 фактора са. Адекватност на включването. Обща извадкова адекватност е много висока, т.е. като цяло, да го кажем, сме задавали правилните въпроси. Всичките наистина вътре, както и госпожа Янкова каза, присъства и корпоративната социална отговорност, фокуса върху клиента е много важен, се оказва. Водещите фактори за ангажираността и тази година са признанието, възнаграждението, лидерство, качество и фокус върху клиента. От цифрите виждате, че възнаграждението е на около второ място. Тоест, нещо, което не е тайна, в бранша хората са добре платени и в общи линии, където и да работят, са добре платени, в резултат на което за тях почва да имат други неща значение и признанието е нещо, което силно изпъква. Качеството и фокуса върху клиента, този фактор успя и миналата година да влезе в четворката. Изключително така важно за мен е това, че хората са такова отношението им към работата, така работят, че за тях едно от нещата, важните неща е да правят качествени неща, да правят доволни клиентите си. И това е едно от, може би, най-положителните оценки за бранша. Мога да ви кажа, че не във всички браншове тая четворка се запазва по този начин. Качеството и фокуса върху клиента в повечето браншове изчезва. Сега това има и друга причина. Това е възрастта на хората в IT бранша.